Здравейте, приятели! Намираме се в едно много прекрасно и вълшебно време. Водици, 5, 6 и 7 януари. Но да не забравяме, че по старият православен календар 6 януари е бъдни вечер. Затова ви предлагам, ако искате да се включите в това вълшебство и да пробвате с абсолютна вяра и благодарност и увереност, че всичко това е точно така, един вълшебен ритуал, който се прави на 6 срещу 7 януари. Нужни са ви ножица, хартия и една свещ. Запалвате си една свещ, изрязвате си от хартията един ангел и на едното крило на ангела записвате вашето най-съкровено желание в сегашно време, така както пишем благодарности. Поставяте ангела на прозореца, нека цяла нощ бъде на прозореца и работи за изпълняването на нашето желание, а на сутринта сгъвате двете крила и го прибирате, докато желанието се изпълни. И повярвайте, то ще се изпълни.